Здравейте! Вие сте с първото издание на този сезон на предаването Лице в лице. Моят първи гост днес е председателят на БСП в оставка, която обаче вчера бе изключена от партията си, Корнелия Нинова. Здравейте, госпожо Нинова. Добър ден. Гледах кадри преди и след това заседание, на което ви изключиха, и ми се струва, че вие сякаш не вярвате, че сте изключена, не приемате това, че сте изключена от партията. А, напротив. Но може ли преди да отговоря на всичко, ще ви говорим, да се обърна към социалистите, да им благодаря през тия 8 години, толкова много битки минахме, да им благодаря за вчера, когато дойдоха предпозитано да ме подкрепят. Но от вчера наблюдавам един процес, вече би го нарекла, който ме тревожи. Искам да се обърна към тях. Почти цяла нощ телефона ми не спря. Валят заявления от цялата страна за напускане на партията, на цели структури. Почнете от Търново, София, Пловдив, Благоевградско, на много места. Те искам да се обърна към тези хора и да им кажа, не го правете. Не напускайте партията. Това е кауза, идеология, битките трябва да продължат. Те са принципни. Така че да се опитам да ги посъветвам или да се обърна към тях, да не го правят, защото разтревожих се. Много е. Много е, ще стане вълна, ако не се обърна към тях и не ги помоля. Безпомно е тревожно това, което се случва в БСП. Те не приемат изключването ми и искат да напуснат партията. Какво искат, всъщност, напускайки партията? Аз слушах и показват несъгласие с това решение. Добре, но аз гледах и сутринта и Свиленски, който показваше документи, че вие сте председателя, че това било актуалното състояние на БСП. Не усещам разговор за това, че вие не сте председател и не сте част от БСП. Важното за предстоящите избори, а изобщо за ситуацията, е кой в съда е вписан като председател на партията, която и да е тя. Ами то няма друг избран. В актуалното състояние на съда, което вчера извадихме, пише Корнелия Нинова. Изключването ми е, как да го кажа, айде, незаконно ли... Първо, нямаше необходимите гласове. Е, как да нямаше? 105 и 102, две гласувания. Пълна лъжа. Как лъжа, госпожо Нинова? Поискахме преброяване на кворума. Кристиан Вигенин отказа. Три пъти. Поискахме залата да напуснат хора, които не са членове на Националния съвет. Беше ни отказано. И сега, ние сме ги поканили да влязат. Тоест, вътре имаше хора, които не са членове на Националния съвет. И те гласували ли? Те гласуват. Буренето не беше точно. Гласуваха не повече от 70 души. Трябва 95 гласа. Така че за мен това решение е взето в абсолютен разрез с правилата и устава на партията. Отделно как това... съда ще докаже колко човека са били, ако няма видеонаблюдени? Вие твърдите, били са 70, Зафиров твърди 102-105 при две гласувания. Отделно как ще това, стане ясно, ви изключвам? Националния съвет не може да ме изключи. Защото аз не съм избирана в Националния съвет като член, аз съм такава по право, избрана от всички социалисти в страната. Знаете, че ние сме напряко. Вие сте избрани за председател от всички социалисти. И като такъв съм член на БСП. А като такъв съм член на Националния съвет. Но дайте да не влизаме в тази казус. Това е формалност, която... Това ще си го решим вътре между нас. Добре. Важно е, ако мога от този частен случай да извадя голямото, една от тревогите ми, че в БСП се настанява трайно един дух на незачитане на устав, на правила, на закон, на силови решения, фалшиви решения, които се представят пред обществото като истински, не за пръв път става, откакто си подадох оставката. Това ми е едната тревога. Втората, помните, тук сме говорили, аз даже в едно открито писмо до социалистите писах, вратата ще бъде отворена и ще видите какви процеси ще влязат в БСП. Те вече са факт. Тогава казах, ще се върнат милионерите и олигархията в БСП. Пазете се от това, защото 8 години водихме битки да изчистим морала на БСП. Не сте успели, очевидно. Връщате. Ето, вчерашното заседание се командореше отдолу от Кирил Добрев. Горе временното ръководство бяха просто маша в ръцете му. Оня Кирил Добрев с милионите. С контрабандата, с вецовете, с... Да, всъщност, дали веца му в момента работи и печели стотици хиляди, докато хиляди хора са без вода и така нататък. И не е само той. Тоест, тези хора се върнаха и те командват в момента партията и Позитан.
казах, внимавайте да не се върне зад кулисието. Нещо срещу което толкова години, заедно с много хора, битки, разправи, удари. Но... Върна се. Върна се. И те го много чукат... бързо, значи не даже, сте успели до край даже господин Нинова. Президента ако е толкова бързо, отидоха в НДК на някаква тайна среща. Да договарят нов председател на парламента, който да стане служебен. Никой не знае. Нито органи на партията, нито парламентарна група. Ходят нещо, договарят. Е, на това е, му викаме, зад кулисия. И договорки срещу нещо. Значи и то се върна. Обаче обяснете, казвате, да, актуалното състояние, че вие сте председател. Да, съда. Няма нов избран председател, тъй като не е имал избор. Обаче, вие подадохте оставка. Националният съвет избра Зафиров да представлява партията и функциите на председател да избира, включително и да регистрира партията. А всъщност, защо не упълномощихте Зафиров, а упълномощавате хора, които са от вашето обкръжение? Свиленски и Ченчев. А тези не бяха от моите, които сега са ръководство. 8 години не участваха във взимането на решения. Зафиров не водеше коалиционната политика. Гоцанов не беше оргсекретар. Че те са били много по-близо до мен от Ченчев и Свиленски, които не са били в ръководството на партията. Но сега да изясним нещо, защото много фалшиви неща се говорят. Устава и моята претенция да се спазва устава и законите на страната. Казва, председателя подава оставка. Свиква се конгрес, който я констатира. Тогава се вписва оставката в съда и се прави избор на нов председател, който също се вписва. Но това не е на конгрес. Трябваше да... Конгресът трябваше да определи дата за прекия избор. Моли ги. Вчера внесох точка. Свикам. Искам свикване на конгрес, бе хора. Просто искам да ме освободите по закон и по устав. Не да ме поставяте в ситуацията, както се изразих вчера, на заложник. Вижте сега какво е положението. Подава съм оставка, искам да си ходя. Обективно, истински, свикай, дайте да свикаме конгрес и ме пуснете да си ходя. Както трябва по закон. Не, няма да свикаме конгрес, ще стоиш тук и аз де-факто съм председател. И ще подписваш каквото ние ти кажем. Ако тоест... дадете пълномощно на Зафиров, няма да подписвате каквото ви кажат. Е, пълномощното е част от това. Ще подписваш каквото ти кажем. Ще ти подписваш пълномощно на Зафиров. Ще подписваш еди си какво. Нали съвета го избра за изпълняващ длъжността председател. Съвета не е ли трябваше редно да свика конгрес и да... Не е редно. Освен това, никъде по устав и по закон не е казано кого да упълномощя. Преди съм упълномощавала със същото пълномощно главната юрисконсултка, Владимир Москов като заместник председател. И никога не е било проблем. Сега изведнъж стана проблем. Но, госпожо Ризова, това е формалната страна. Кого ще упълномощиш? Да за мен по-важна е голямата тема. Вижте как звучи. 8 години аз и хиляди социалисти се борим с задкулисия, с олигарси, вътре в партията, с зависимости. Искам просто друг морал на партията. Искам да си спаса партията от този общ образ на всички партии, заразени от тая болест. Еми, не се получи. Ако е вярно това, което вие казвате, с днешна дата, разбира. И сега ме карат да узаконя всичко това, срещу което съм се борил 8 години с подписа си. Дай пълномощно на Зафиров. Регистрацията на БСП за изборите не води олигархията след себе си. Е, водя. Като го дам на Зафиров, се едно го дам на Кирил Добрев. Я си представете, тъй като се готвят, да дам пълномощно на Зафиров, Кирил Добрев, водач на листата в Благоевград и Русе. Майя Манолова, водач в Сливен. Аз ако подпиша такова пълномощно, тия хора в Благоевград и в Сливен ще ме бият с камен. Защо? Защото не ги приемат. Защото не ги искат. Аз пък заставам на страната на социалистите. Не на страната на този фалшив национален съвет, с фалшив кворум, с вътре с фалшиви хора, които не са членове. Аз си предпочитам мнението на социалист, както 8 години, между другото. Тоест, кой ще пише сега листите тогава? Моята сила е там. Свиленски, Ченчев и вие? При членовете на партията. Не е тук. Партийният елит мен никой не ме харесва. Това не е новина за мен. Но моята сила е там. Аз на тези хора няма да изневера. И всичко, срещу което се борихме заедно, сега с един подпис да им го подаря и да кажа, ето ви, на мафия, на олигарсия, на задкулисия, фърлям ви всичко и си отивам. А уния хора, а тези, които бяха пред позитивно, а тези, които искат да хвърлят книжки, партията ще реди листи. Коя е партията? Областните съвети. Вие, като не им председател според съда, макар в оставка изключена, Свиленски и Ченчев, вие ли ще редите? Не, разбира се. Както пише в устава на БСП, листите ще се редат от областните съвети на партията. Там пристигат номинациите, областния съвет събира и подрежда листата. Изпраща я
в София, то, който има права, ще я регистрира или ще даде... То се дава пълномощно... Чечев Свиленски, евентуално вие. То се дава пълномощно на местните структури в РИК-овете да ги регистрира. Това е. Нито аз, Ченчев и Свиленски ще ги измисляме еднолично, нито който и да е може в нашата партия да го прави еднолично. Но вие ще регистрирате листата, разбирам, от вашето намерение. За сега съм председател на партията и ЦИК иска документ. Аз имам този документ, колегите го нямат. Може да се получи така, както с ДПС днес. ЦИК в един и същи час да регистрира две БСП-та. Не, не може. БСП Нинова и БСП Зафиров, или както искате го наречете. Не. Виждам, че се правят някакви аналогии между нас и ДПС. Не. Не. Защото при ДПС има двама равноправни председатели с еднакви права да регистрират по-отделно листи. При нас има един председател. Дали ще съм аз, дали ще Пешо, Гошо и Тошо, има един. И той може да е пълномощен, разбира се. Така че няма такава опасност при нас да има две листи. Добре, но какво става? Помня, че Свиленски тук в лице призова да ви издигат за кандидат-депутат. Ако ви издигнат, ще се впишете ли в тези листи? Има много номинации. Регистрират. Да, имам номинации, защото те минаха доста събрания в страната. Знам, че имам номинации, защото ми се обаждат хората. И? След вчера ще видим какво ще се случи. Вчера чакайте сега, то остана много време. Сега вие ли ще казвате на областните съвети, изберете, подредете си листа и ми я пратете, за да я регистрирам? Не, не, устава го казва. Добре. Тези хора кого да слушат? Василий Зафиров, който Националния съвет му е дал правото да изпълнява длъжността. И ви е задължил вие да го упълномощите. Без кворум и нали с фалшиви хора вътре. Надявам се, другарите по страната да имат достатъчно разум и да спазват устава и правила. Аз винаги съм им казала, а и на парламентарната група, в сложни ситуации, когато сте поставени пред труден избор, пък и той по принцип това и в живота, и в политиката, винаги се придържайте към принципната линия, към закона, към правото и към принципните политически позиции. Не дейте да лъкатушите, не дейте... Юристката каза, че такова чудо от тя от кога регистрира партията, в такъв блокаж не е била, с такъв проблем не е била. Четох нейно изказване. Не се ли притеснявате за това, че БСП може да не мине бариерата по начина, по който ще се процедира от тук нататък? Не. Ако това се случи, няма да е по тази причина. Защото ние ще направим всичко по силите си БСП да се регистрира. Няма да оставим партията. Някой казват, няма да можете да се регистрира, това няма да стане. Няма да оставим партията, ще има регистрация. Вие ще си регистрирате БСП. Не може да оставя партията, вие... просто защото някой си е наумил... Председателя на БСП според съда? Да. Ще регистрирате БСП? Да. Стинк. Някой си е наумил, че е председател, че добре, трябва да търгува с партията, да предлага, да я продава и така. Няма да стане тая работа. Партията ще я регистрираме. Хората да бъдат спокойни. Листите ще се наредат от областните структури. Хората ще преценяват какво доверие ще дадат на БСП. Добре, но така както сте тръгнали, вече мисля, че за всички стане ясно, какво казвате? Аз като председател според съда ще регистрирам БСП, няма опасност да не бъдем регистрирани, областните съвети. Ако този сценарий се случи и вашето намерение се реализира, и ако не минете 4%-вата бариера, ще носите ли вече свръхотговорността не просто за спада в доверието в БСП до сега, но и за това, че тя може да не се окаже в парламента. За това, че си изпълнявам задълженията, няма да оставя партията без регистрация, да носи отговорността пак. Поех отговорността за лошите резултати до тук. Единствена, сама, за разлика от досегашните ми заместници, които през цялото време бяха до мен. Тичаха кой къде да се снима до мен до последния ден. На другия ден се извъртяха на 180 градуса и не поеха никаква отговорност. Между другото, те са също в оставка. Как да дам на Зафиров пълномощно? Той също е в оставка. Това в скоба го казвам. Значи поех цялата отговорност единствена. Сега да нося още отговорност за това, което те правят, няма да стане. Свиквайте конгрес и ме освободете. Какъв ви е проблема? Нали не ме искат за председател? Защо не свикват конгрес? Нещо конгрес... магия страх. Явно има някакъв проблем в конгреса, но не знам какъв. Приемаме това, че значи, конгреса хем не ме е свикан. Пускат, хем ме държат, хем аз пак ще съм виновна. Айде действие... стига вече. 8 години аз съм им виновна за всичко. Действие, пряк избор на нов председател. И това не организира. До 27 октомври и конгрес да се свика и избор на нов председател. Това не е ли една сложна работа, която трябва да бъде извършена? Първо, какво дремаха от юни до сега и не свикаха конгрес? Защото аз съм си подал оставката юни. Първо това да отчетем. 3 месеца. Второ, по нашия устав конгрес се свиква за 2 седмици. След 2 седмици трябва да проведеш конгрес. А после избора? Избора е пряк и се организирам. Те и това не правят.
спряха кампанията за пряк избор. Знаете ли защо? Значи, моят вариант е чистия. Конгрес освобождава теми пряк избор, нов председател. Законово, чисто, принципно и морално най-вече. Техния. За батачването няма нов председател. Избира се нещо временно, изпълняващ функциите на председател, който го няма това нещо по света. И нали знаете, в мътна вода се най-добре се лови. Значи стария председател е някакъв сустав, ама не освободен. Нов няма. Бидайте ние тук времянката, бързо ще си подредим нещата. Ще си наредим интересите, ще си разпределим партията, единия на групата, единия на партията, единия в Европа. Вигени, така ни е най-добре. То в мътна вода най-добре се увири. Аз искам чист процес. Конгрес, освобождаване, нов председател, който да се изберат социалисти. Какво толкова лошо има? И пак съм им виновна. Е, няма този път да стане. Е, момчета. Сигурно БСП няма да получи. Ако този сценарий вашия се реализира, според мен БСП ще загуби още повече гласове. Ще видим. И нали видях този плакат, който много напомниш за този пред ДПС клубовете, който стоеше БСП без Нинова. Заболя ли ви? Както имаше ДПС без Пеевски в клубове на ДПС. Финално заключение, моля. По-скоро ме заболя друго. Тази част вътре, затворената, която извикала полиция и се оградила с полиция, от кого ви пазят, бе, хора? От народната любов? А имаше ли частни охранители? И сигурно бяха извикали някакви частни охранители, полиция, отпред кордони. Защо е всичко това? Значи, тези вътре затворените и нелегитимните, БСП без Нинова, отвън хората, Нинова, викове, дошли от провинцията. Ето това ме разтревожи. Това разделение. Защо го правите, бе, хора? Ще правят голямо ляво обединение, нали така? От 20 партии. Така и не разбрахме на Националния съвет. Как ще се казва, кои са тия партии, както и да е. Не се взе такова решение. Значи, привличаш тия партии, разбиваш си своята. Изключваш Нинова, Свиленски, Ченчев и Крум Дончев, включваш Кирил Добрев и Майя Манолова. Какво ляво обединение това? Значи, това разделение, което предизвикват в БСП, ме разтревожи. Особено с това изключване. И за това ще завърша със същия апел към социалистите. Успокойте се. Не хвърляйте книжки, изчакайте, ще се справим, ще регистрираме партията, ще имаме листи, ще се борим за добър резултат, разчитаме на вас. Благодаря ви за този разговор. А след кратките реклами в студиото ще влезе Лена Бориславова от Продължаваме промяната. Знаете, и в тяхната коалиция има проблеми.